Добре дошли на 15-ти международен конкурс за изпълнение на немска и австрийска музика Magic Бургас 2023 година. Организиран от Национално училище за музикално и сценично изкуство професор Панчо Падигеров от Бургас. С съдействието на Министерство на културата, областна администрация Бургас, училищно настоятелство Родни Звуци. Проектът се реализира с финансовото съдействие на Община Бургас. Специалност – класическо пеене, категория А. Състав – жури са. Професор доктор Свирен Райчев. Професор доктор Маргарита Баснарова. Главен асистент доктор Емелина Горчева. Йоана Дахова, Клара Шуман, Той дойде, Хендел, Като скала неподвижна, ария на Беленичи из операта Скипионе, Менделсон, Венециански гондолиер, на Рояла, Иво Гичев.
4, Петра Църновечка, Хендел, Ария из операта Сироя, Шуберт, Към луната, Целтер, Къде си мила, Нарояла, Ася, Дончева, Василенко. Thank you.
на рояла Ася Дончева Василенко. Само е да отговоря. Es glänzend hat's mir erblickt.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Даниела Миглена Славкина.
vor trage numai la carapace, ne jungă profanarvi austrarapace. Oh, baby.
вечер. Чакай.